Как си го обяснявате това нещо? Сега в момента, каквото и да си мисля, не бива да го казвам. Каквото имам да кажа, ще си проведа сериозен разговор с треньорите. Благодаря. С футболистите. Ще има ли глоби за футболистите след този мач? Сега в момента пак ви казвам, веднага след мача да ми задавате такъв въпрос, няма да ви отговоря. Очаквахте ли така сега? Каза, че не е имало нужното желание в отбора за победа. Вие усетихте ли подобно нещо? Нямаше агресия. Никаква агресия. Най-важното нещо в играта на един отбор е агресията. Чак тогава идват вече индивидуалните качества. Как се променя сезона за Левски от психологическа гледна точка най-вече след загубата от вечния съперник? Загуба от ЦСКА боли много. Всъщност най-много от всички загуби. Така че при всяко положение трябва да се прави сега характер от всички хора, които са в клуба, за да може бързо да се излезне от тази загуба. Страхувате ли се, че може да... Визирам малко Левски преди дербито и от тази гледна точка не изиграли това лош шега на вашите футболисти. Цяло някакво да се подценили до някаква степен матча с ЦСКА. Много неща имаше през седмицата, които са повлияли по някакъв начин при всяко положение, но сега не искам да ги коментирам. Страхувате ли се, че може да се получи някакъв срив? Момент, деликатен момент, който се Левски. Моментът е деликатен, наистина. И времето ще покаже. До каква степен ще проявят всички хора в клуба характер, за да се излезем бързо от ситуацията. Казвате липса на агресия. Може ли да се каже, че футболистите са били уморени по някакъв начин? Наистина бяха много тежки тромави. Отстрани поне така изглеждаш. От какво да са уморени? Няма от какво да са уморени. Публиката беше на ниво. Смятате ли, че те ще продължи да има така необходимо доверие към отбора, което сега демонстрираш? Надявам се да е така, защото Левски без публиката си е нищо. Показвате, че си мислите, а сега не искате да го казвате. Каквото си го мисля, значи щом казвам, че не искам да го кажа, значи няма да го кажа. Според аз може ли така загуба да доведе до някакви катаклизми за Левски? Не, не мисля. Няма глупави хора в клуба, според мен. Действото ще коментирате ли? Мисля, че беше на ниво. Отлично съдейство. Очаквате ли сега атаки се да направи първата си загуба в сезона първенството? Те атаките не се спирали. След равен матч има атаки, камо ли след загуба? Атаки има. Само че не искам да говоря в момента на тази. А знаете ли откъде идват? Да, знам, естествено, че знам.